Не, без такива, изчезвай ти от тук. Тонка, нали сме се разбрали? Днеска седя с теб на теста, нали? Да, ще ти помогна колкото мога, само да не те объркам някъде. Тонка, аз знам, че ти всичко си знаеш, бе. Мерси, госпожо. Човек, това не е на Б-клас теста. Различен е. Ама госпожо, какъв е този тест? Какво е на първо? Да, ще ти ги кажа всичките. Изчакай само първо да си напиша моето за бързо, да се разбрах. А на второ знаеш ли? На първо. Тонка. А вода, water, с едното ли запише или с две? Ама човек, ние правим тест по-немски. Аз да напиша нещо да има. Тонка, на четвърто ти е грешно. Не Б, В е. Ти пък откъде знаеш? Ивета от Б-клас ми писа. Добре, на шесто пиши сега. Ich bin... Не, их се пише ИЦХ. Вили. Не мога да ти разчита на пето. Ма нямам телефон, бе, госпожо. Елате да видите. Елате.